Искаш ли да те изненадам с това колко модерен и чист град е Душанбе, столицата на Таджикистан? Гледай това видео. Ей, това ме впечатли. Този град е супер модерен. Поредната централна азиатска столица, която много ми допада. Кой би предположил, че в Таджикистан половината от колите ще бъдат китайска електрическа марка? Вижте, всички таксита са китайска електричка. 22 евроцента струва билета за тролея, който е супер. Има климатик, доста новичък и изключително чист. Това е крепостта. Тук виждаме едно-две медресета, може би джамии и медресе. Ще ги посетим после. Тук в Централна Азия вместо цигари имат една много популярна версия на тютюна. Едни като топчета прашец, които наричат нос и те се дъвчат. Сега ще си измуфтя от тази сергия да пробвам. Но... Все едно съм лапнал тютюна от цигара. Но... много горчиво. Това е ужасно. И ми изтръпна устната. Ами, до тук добре. Направих един автостоп в самия Панджикент и ме хвърлиха до автогарата. Маршрутките днеска не работят заради президента. Походих още малко. Почти веднага ме качи един човек и ме хвърли тук до някакво село на 27 км в моята посока. И сега излизам към края на селото и ще пробвам пак. Айде! Ето ми и мен в Сарвода, някакво крайпътно село. Общо взето стопа се получава много добре. Здрасти! Седнах тук на място, на което ме оставиха от последния автостоп, на един крайпътен ресторант. Има само още двама клиенти. Ето го как изглежда. И вижте с какво се здобих за 2,5 евро или 5 лева. Половинка хляб печен на нан хляб печен на тандир пещ. Половинка пиле на тава, както ми обясниха, пържени картофи, някакъв доматен сос и лук. Пак казвам, това струва точно 2,5 евро. Знаете, че обичам да дегустирам пред вас. Ви обичате да гледате тези видеа, така че нека да започваме. Намрял съм от глад. Хляба е сравнително пресен. Мисля, че има шанс да е печен днес. Нож не ми се полага, явно. Така че ще действам само с вилица. Да пробваме това пиле, което казаха, че е на тава. Буквално така ми го обясниха, на тава. Да. Много е добро. Месото е много крехко. Изпечено е много добре. Да видим. Картофите. Супер. Те са топли. Този сос доматен с какво е? Има някакви неща вътре. Това е люто. Много интересно. Този сос се оказа лют. Нещо като домашно чили. Ето го пак казвам. Половинка пиле, малко пържен картоф, 2 дадоха фера и половинка хляб. Супер! Да пристъпваме към действие. Супер вкусен обяд. Много съм благодарен. Това са момчета. Това е целият ресторант. Хора, това беше едно от най-вкусните печени пилета, които съм ял от много време насам. Буквално седнах в единственото заведение, което има тук в района. Те са 2 бензиностанции и някакъв магазин и 3 сергии като мини пазар за плодове и зеленчуци тук от най-близкото село Сарвода. И общо взето тези хора ми предоставиха супер вкусен обяд. Както обичам да казвам, турист хапи. Ето какъв е знака за автостоп в Азия. Хоп! Просто вдигната е така ръка и който знае спира, за разлика от нашето с палеца вдигнатия.
въобще не е зле положението. От Панджакент до Душанбе за точно 6 часа на автостоп не съм дал нито един лев. Или там таджикски сумани. Като това, тези 6 часа включват и 1 час обедна почивка. А пък по GPS, по Google, разстоянието се минава за 4 часа и малко. Тоест, едва час и малко съм бил по-бавен. Но аз наистина абсолютно никъде не съм чакал. Буквално не повече от 3 минути на всяко стопиране и някой ме качва. Сега се отправям към хостела ми. Трябва да разуча градския транспорт в Душанбе. Доста голям трафик. Час пик и сега горе-долу. 5:40. Какво си представяш, когато чуеш за столицата на Таджикистан Душанбе? Нямам идея, но аз определено не си представях ето това. В момента се намирам в един от сравнително отдалечените от центъра квартали, може би широк център. Вижте за какво става дума. Въобще не съм си представил такова нещо. Оказа се, че Душанбе е изключително модерен град. Пълен с големи сгради, високи, нови строежи. Всички сгради са 2, 4, 6, 10, 15 етажа поне. Много е интересно. Определено въобще не го очаквах. Особено на фона на Бишкек, Киргизстан. Ташкент, Узбекистан е тръгнал и той по този път. Видях и там доста нови сгради, но погледнете за какво става дума тук. Просто не мога повярвам, че се намирам в нещо като Белите брези. В София квартала. Тук вляво има една махаличка с по-малки къщи и там се намира моя ефтин хостел, който, пак казвам, той е сравнително далеч от центъра. Буквално ходих едни хубави 30-35 минути пеша от идеалния център, за да стигна до тук. Така че наистина това е широк център къмто крайни квартали. Сега ще изкочи на главната улица, защото тук едни младежи преди малко ме заговориха и ме попитаха, ти влогър ли си? Казах им да, и те ме попитаха какво ме е впечатлило, за какво ще снимам. И аз им казах, това ме впечатли, човек. Това ме впечатли. Този град е супер модерен. Нали? В смисъл, Душанбе, Таджикистан. Просто не знам какво са си представили хората, обаче. Вижте за какво става дума. Хайде да видим какво става на главната улица. Те ми казаха, изключи тогава да виж на главната улица. За какво става дума. Нямам идея, но да, затова пътуваме, само да не ме блъсне този човек. Затова пътуваме, за да виждаме и изживяваме нови неща и емоции. И общо взето, определено Таджикистан не спира да ме изненадва. Вярно, че е 2 ден четвърти в тази държава, но съм тотално шокиран от античния град Куджан с най-стария пазар в Централна Азия, после през Панджакент, в който днес се появи президента на държавата и бяха блокирали абсолютно целият малък град. Панджакент е нещо като, в България бих казал, примерно нещо като, примерно Девин. И познайте за какво се появи президента. Да открие парник за домати. Бяха блокирали целия град, имаше хиляди полицаи, не даваха да се седи по улицата, прави бяха младежите. Не даваха да... Бяха затворени всички магазини, всички заведения днес, всички маршрутки бяха спрени, такситата бяха спрени. Общо взето тотално блокиран град. И утре сутринта отново ще бъде така, тъй като президент е за ден и половина. Това е една популярна верига хотели. И това е най-общо казано просто квартала, в който се настаних. Пак казвам, широк център къмто крайен квартал на град Душанбе, столицата на Таджикистан. Пък таджиките са невероятни души. На път към музея се разхождам през града. Много приятен град е Душанбе. Поредната централна азиатска столица, която много ми допада. Въпреки че в момента е голяма жега, 12 юли.
така чистичко, подредено, няма боклуци по земята в общия случай. Въобще е хубав град, доста модерен, наистина не го очаквах. Вижте колко много сгради има, постоянно се строи това там. И всички нови сгради са доста големи, с поне 7, 8, 10 етажа и ги правят супер модерни. Тук е някаква държавна сграда, явно пак. Щом има снимка на президента. И така, хубав град е Душанбе. В тази градинка с хубав фонтан е точно пред сградата на операта в Душанбе. По пътя мернах, проверих в Google какво, разбира се, нямах идея. И сега ще погледнем и отблизо. Изглежда като много красива сграда. Малко прилича на сградите, които, разбира се, сме виждали на други места. Да, доста красиво. Хубав град е Душанбето. Понеделник сутрин тръгнал съм към близкия град Хисор, където има много красива антична крепост. Да отидем да я видим. По път ще ми се наложи първо да хвана един автобус, мисля, че ще бъде или тролей, осмица, до спирката на споделените таксита за град Хисор. Оттам ще видим какво ще стане. Но всъщност искам нещо друго да ви покажа. Кой би предположил, че в Таджикистан половината от колите ще бъдат китайска електрическа марка? Вижте, всички таксита са китайска електричка. Може би 50% от колите в Душанбе са електрически. Въобще не спира да ми изненадва тази държава. Гледайте, всичко това е Китай. Интересно, нали?
Здравствуйте. Спасибо. А, 22 евроцента струва билета за тролея, който е супер, има климатик, доста новичък и изключително чист. Още веднъж съм много приятно изненадан от държавите в Централна Азия. Как успяват с толкова нисък стандарт на живот, всъщност да са толкова добре уредени? Явно при нас не е както трябва работата, за съжаление, огромно. Стигнах тук на автогарата, от която тръгват споделените таксита за Хисор. Да видим как ще мине пазарлък. Хисор? Сколько стоит? 10. Только 10. Давай. Ето така изглежда центъра на град Хисор. Обаче крепостта е в квартала Хисор, който е на 5 км разстояние. Сега ще трябва още едно споделено такси, ама не се знае. Тук сега ще ги поразпитам хората, да видим какво ще стане. Има супер много таксита. Малко е лудничка тук, буквално не мога да открия въобще къде е гишето на автогарата, освен да започна с контратаката. Hello! Хисор крепост? Но я хочу поехать на крепост. Крепост, да, где? Да, споделено такси, есть маршрутка? Да, маршрутка это... И где маршрутка? Я хочу, вот там такси. Вон там? Только такси, маршрутка нету? Хара Исор, да? Да. Да, мы здесь. Окей. Перфектно, спасибо. Добре, до тук добре. Това ми помогна. Първия срещнат, видяме с камерката и веднага почна да се кефи. Био. Един следващ. Я хочу поехать на Хисор, на крепост. Крепост? Да. Есть маршрутка? Да, с той стороны. Ага. И какой номер маршрутка? Все мелки машини. Маршрутка нето, толкова споделено е такси. Да. Но вон там? 4 са мани. 40? 4 са. 4, окей. Спасибо. Вон там? Спасибо. Добре. До тук, добре. Айде, продължаваме с разправията. Кала, крепост? Да. Сколько? 3? 4 са мани. О, 4? Окей, давай. Сколько човек нужен? 3 човека. Давай. Давай. Окей. Проходите. Давай. Още 4 сумани, 10 за таксито до града, 4 тук до крепостта, 14 сумани или евро и 15-20 цента за транспорт. Ей, тук сега сигурно ще трябва някакъв билет да купя, да видим за какво става дума. Това е крепостта и тук виждаме едно-две медресета, може би джамии и медресе. Ще ги посетим после. Ей, там далечината. Това е основната крепост, ще започна с нея. Тук пише, че долината Хисор или Хисар, както пише, като Хисаря, е била важна част от пътя на Коприната. Точно този район си е сменял, разбира се, владението, бил е безброй, част от безброй империи. От 1860 до 1920 година обаче този град е бил столицата на източна Бухара. Така че наистина има мавзолей, старо медресе, ново медресе и така нататък. Здрасти. Здрасте. Как дела? Нормально. Да? Мехман ще ме? Намедом не ем. 20 само. 20 сумони, т.е. евро и половина за вход. Добра цена. Айде да видим какво става тук. Башня, вроде темница говорили есть. На башня? Да, там темница. И здесь что это? Не знаю. Это твой первый раз здесь? Сувенирный. Сувенир. У меня работа местных ремесленников, вот зайдите посмотреть. Здравствуйте. Здрасти.
Посмотрите магазин сувенир, магазин. Спасибо. Еще? Магазин разный, там другой, здесь другой. Спасибо. С тази женичка и с тази младеж бяхме в таксито, споделеното до тук. И тя много настойчиво държи да се оженя за жена от Бухара, Узбекистан. Аз си обясних, че ми харесват тайландките повече, но тя тук вече на тия със сувенирите им обяснява. Няма, той е младоженец, ще се жени тук за жена от Бухара. Трябва да му костюм за сватбата. Вече ме нарежда. И обяснява, ще си вземе жена, вика, светла кожа, сини очи, много ще ти хареса. Кончета. И там има възстановка на амфитеатър, но е прясно построен. Явно крепостната стена е нещо хубаво. И там горе има резиденцията на тогавашния владетел. Айде да видим резиденцията, тъй като тя е единственото интересно нещо тук и ще слезем по крепостната стена. Има 2 кули. Хайде! Честно казано, тук целият район изглежда сякаш е бил прясно изграден. Със сигурност това не са античните стени и неща. Малко в стил Вежди Рашидов е работата. Циментец и червени тухлички. Да се кефиме туристите. Нищо де, тук съм. В принцип много харесвам крепости, така че не съжалявам въобще. Крепостната стена изглежда. Ако е възстановена, то поне е доста автентична като визия. Тук са почупени прозорци, работи. И си купих билет, макар и ефтин. Явно в резиденцията на владетеля не се влиза. Доста разочароващо. Могат да се постарат малко повече таджиките. Да направят тук едно хубаво музейче, нещо да възстановят. И да слизаме надолу. Общо взето... трябваше да го отметне и това. Сега на фона на всички крепости, които съм виждал в толкова много държави. Тази е красива. Предвид, че се води така най-запазеното историческо наследство на Таджикистан. Това е положението. Хисор. Да надзърнем тук. Мале, какви кабели са опънали с ток, стърчащи, никаква работа нямам тук. Ужас. Най-много изтреска тока. Да, тук поне е малко по-добре. Не стърчат кабели. Стърчат си. Няма безопасени кабели. Ще излезна да видя медресето и джамията. Там тия 2 момиченца, дето се разминахме, по-малкото ми подари цветенце. Впоследствие поиска парички, ама няма значение. Сега си имам и цветенце, закичвам се. Нямам идея как. Мога да се видя тук в камерата. Вече съм и закичен. Готов съм за женене явно. Беше правилна женица. Може би трябва да се върна към Бухара да си фана една узбечка. Тук май няма нищо, а сега тази женица ще ми поиска билет. Здравствуйте, билет нужен? Сколько стоите? 20 само. Окей, спасибо, до свидания. Хайде да видим новото медресе. Като ги гледам, не мога. Трудно ми е да преценя кое е старото и новото. Просто така са значени на GPS-а. А това медресе пък изглежда сякаш в ремонт или не. Айде да видим. Тук това медресе е в ремонт. Добре, отметнахме Хисор. Хи-хи, хайде обратно към Душанбе. Тук в Централна Азия вместо цигари имат една много популярна версия на тютюна. Едни като топчета прашец, които наричат нос и те се дъвчат. Сега ще си измуфтя от тази сергия да пробвам.
принцип не пуша цигари. Миналия път беше ужасно невкусно. Здрасти. Это нос, да? Ну и ча? И можно попробовать? А? Ну как? Каша. Мама. Ну... И что, только на рота, да? Окей. Здесь са? Окей. Добре, обясниха ми. Сега ще пробвам пред вас. Все едно съм лапнал тютюнова цигара. Но... много горчиво. Това е ужасно. И ми изтръпна устната. Тук си го слушах. Не, това не е моето. Както и цигарите не са моето. Виж тази гадост. И миналия път така се усещах. Всичко ми изтръпна. Трябва да си нажабури устата. Здрасти! Седнах тук в един ресторант до Националния музей, който ще посетя след малко. Просто видях един ресторант на улицата. И вижте какво си взех за 3,5 евро. Или 7 лева. И така жаровня с пиле. Ето това е ястието. Нещо като яхника ли, какво не мога да разбера. И хляб, тандир нан. Това има доста хубав сос. Радвам се, че си взех и хлебче. Сега ще го пробвам пред вас. Айде да видим за какво става дума. Пак казвам 7 лева или 3,5 евро. Започваме. Първо с хлебчето, което знам, че е хубаво. Тук хляба винаги е много добър. Да. Айде да видим тази жаровня. Това е някаква пилешка яхния. И тя е в хляб, между другото, положена. С зеленчуци. Това ми харесва. Месото е много крехко, леко е безсолно. Сега ще посолим и ще пробваме зеленчуците. Айде да видим. Тук има чушка, лук, чесънче, някакви зеленики. Дано да са добре сготвени. Да. Много крехки. Отгоре са посипали зелен, което казват на руски, което са комбинация от разни копърчета, кориандърчета. Да. Има и кориандър. Ето вижте отново ястието. Много е добро. Ето това е ястието и това е хляба. Хайде да папаме. Трябва да призная, че тази жаровня с курица е супер вкусна. Седнах така в първия ресторант, който видях, без никакви очаквания, но само традиционна храна. Менюто беше само на руски, дори не беше на таджик, само на руски. Толкова. Мисля, че е доста добра оферта. Бия да пробваме и толкова. Много добре. Ще изям подложката накрая. Хайде да посетим и Националния музей на Таджикистан. Сградата е внушителна. Отсреща строят още по-внушителна. Това е флага на Таджикистан. 150 метров пилон. Бият ни с 39 метра на Роженския пилон, но какво да се прави? И се оказва, че днес нямам късмет. Музей е затворен за санитарен полуден. Ето е бележката. Добре, няма да гледаме носийки и работи. Айде, продължаваме напред. Доста красив и добре поддържан парк. Поредния. Яко рози, в момента ги чистят. Ако духне силен вятър, ще видим и внушителния 150 метров. Тоест, флага не е 150 метров, той се намира на 150 метров пилон.
Флага на Таджикистан. Много хубав парк. Ето тук има палма даже. Няма по-подходящо място за край на влога от пилона с флага на Таджикистан.